Още новини от деня. Спират движението на тирове над 12 тона през прохода Петрохан. Заради продължаващият ремонт в участъка Ботевград-Мездра, шофьорите на тежкотоварни камиони, пътуващи към Дунав мост 2, ще се налага да минават през обиколен маршрут край Долни Дъбник. Очакват ли се затруднения в придвижването им и какви са обходните маршрути за преминаване на тировете, ще ни каже сега Биляна Борисова. Биляна, здравей! Добър ден! От сутринта тежкотоварните автомобили над 12 тона не могат вече да преминават през прохода Петрохан, каквото правиха през последните 4 месеца. И в момента има полиция тук на изхода на Монтана посока Петрохан, която разяснява на шофьорите на тежкотоварни автомобили кои са другите им възможни маршрути. А те са в Монтанската част, пред селата Крапчене, Липен, Стубел, Криводол, Добни Дъбник, Червен бряг, Луковит, Златна Панега, автомагистрала Хемус и обратно. И от Дунав мост 2, Видин, Монтана, Враца, Борован, Бяла Слатина, Червен бряг, Луковик, Златна Панега, автомагистрала Хемус и обратно. Това са двата възможни маршрута за шофьорите на тежкотоварни автомобили, които пътуват от и за Дунав мост 2. По неофициална информация, на денонощие през моста минават около 2000 тежкотоварни и леки автомобила. Още от сутринта започна свалянето на табелите в Монтанската част, които досега насочваха тежкотоварните камиони през прохода Петрохан. Първото монтанско село, през което минават тировете, е Крапчене. Те гледат, когато вършат с голема скорост и какво. Непрекъснато. Няма накам, няма през една минута, минуват през десината тирове. Едина там, едина лам съм. Хората се притесняват и за домовете си, защото тежките камиони минават под прозорците им. Шума и трафика са неописуеми. То се тресе цялата сграда при преминаването на по-големи товарни автомобили. И това е с всички къщи, които сме тук по главния път. Спокойствие няма. Тук особено ние тук, където сме с такова, значи ще ни бутат къщите. От пътната агенция призовават за търпение. Призовявам шофьорите да бъдат внимателни, да бъдат коректни, да се отнесат с уважение към населението в тези места, защото населените места появяват съответната търпимост, за да може да се завърши строежа на републикански път 1-1. За сега няма ясна дата кога ще бъде готова отсечката между Мездра и Ботевград, за да може да се облегчи трафика на тежки камиони от и зад Дунав мост 2. За новините на Нова, Биляна Борисова.